Send you my card. Check it up in the back. Don't you play turn down? No. Так это место? Да и не, не, не такого. Скажи, что у нас не будет. Видишь, какой год не остановили? Да. Нет. Есть твои, как на что-то. И все на долги клавит. Були макловат, а не що ми завікали, що там. Так, то віддавати в кілок. Тільки з мікі на формат, кіно формат. Я не знаю, так. Не, заб'єй. Кавкади не дохімеш. Я не сенькі. Скоп много попки я мпчела. Я дай другу. Не, не, никакви екстрими, а то не за научно снимане. Не, само това, я виж колко много работи. Как ще няма? И ти почваш да ги повтаряш вече. Гледай в окото на камерата. Виж какво съм си с колко. Гледай в окото на камерата. Гледай в окото на камерата. Ти ще излизаш ли? Ме интересува. Това ще го гледат жена Ябрина, когато се смеят. Ще излизаш ли? Да им към здрасти на жене на Ябр. Кажи им здрасти, ети де. Ай, идвам те. Здрасти, де. Здравейте, женя, Ябре. Мале, че има съм обектив. Обективчик. Ако няма да излизаш, да заключвам вратата. Чакай да видим какви сте работи. Ти ще ми явиш колко много работи има, какво правиш на Шанта, че няма нищо. Парата на Шантав. Съправиш на